Днеска аз съм жена, аз съм селянка. Днеска открихме, аз го направих най-новият магазин. Легос. Така, сега ще ви запознаем с моят мъж. Скъпи, хайде. А, здравейте, ами. Днеска отворихме с работя за поръчки. Елате и вие и гледайте на живота. Това заведение много добро. Като Макдоналд! Така. Аз снима не съм. Така, сега да си ви разходим вътре. Чакайте входа, че ли? И сега влизаме. Така. Ще видите кухнята. Ето го целия магазин. Така. Тук са масите. По единичко може да се стои, но аз съм бамбал и затова не може да ми. И тук. Така, от тук входа ни е наша. Влизаме от тук. Така. Нататък да премина. Тук е касата. Е, от тук взимам поръчките. Хората стават тук и чакат. Това са таблите. Чакай. Вижте колко са много. Така, след това. Ами тук това е печката. Тук са ми нещата. Това е кафе машината. Лаптопа. Тук си Лиза. Бла, бла, бла. Е, тук си за така. После да си ви покажа. От тук има един надпис с влизане. Тук казваш здравейте или за дъра съкратено. Ами така. А сега тук поръчваме пример. Но пица с гъби. И те казват. Добре, ще дойде след 15 минути. Пример. Тук, като си взел от магазина, ето този магазин, нали ви казахме, Легос, като Макдоналдс. Тук си взимаш яденето от вътре и отиваш тук. Сядаш и почваш да го похапваш. Но за съжаление, този магазин, както ви казахме, не е много модерен. И затова благодаря, че все пак бихте могли да дойдете при нас да похапнете, защото много ни е вкусен ресторанта. Така, благодаря за това, което чухте от нас. До скоро, очаквайте нов магазин следващият месец. Довиждане, до нови срещи!